И здравейте хора, аз съм DJ Terror и сега сме в PvP България и какво да правя? Ще ходя на PvP с Pro единичка, докато ми дойде тима, защото не искам да умирам и реших да поснимам малко. И какво да правим сега? Сега ще отидем на PvP. Ако успея да го напиша, де. На този ще го млатим. Чакайте да изпием. Ами, този Шепард ми е тим. Тъй, че няма му скачам. Аре, ще скочим. Няма го убия. What? Той какво се обърна? То май се измъкне. Взехме голдинки. Ако не ви е интересно как да гледате как фармя килове, напишете и ще направя клипче, нали, с Pro 3 или Pro 4. Само че сега нямам Pro 4 каска и затова не искам да се бия много. Тук бързо се фармат килове като цяло. What the fuck? Добре. Но сега ще видим дали е в сервера. Добре, не е в сервера. Просто нещо е направил как не трябва и... Сигурно затова остана така. Чете, проверим дали записваме. Записваме. Фак. Ей, как не успя да го хитна. Че нафармихме сигурно 50 на кил. А, не, 15. И те не скачат много хора, това. Много им виски. Та има някакъв.
Много Шепард 50 няколко кила е направил. Добре, вижте разликата в мечовете. Този колко е малък и този какъв е голям смисъл. То стига някъде до тук, до надписа Пипи България. Бой, бе. Да. Надписа Пипи България стига. Да, и обяснявах, това стига някъде до надписа. Тук има инвиска. Се носи инвиската. То стига някъде до надписа на Пипи България. И вижте какъв е як. Много ме кефи. Айран меча вижте какъв е голям. Айран меч е доста голям. Стига до Warlord, където пише. Този е същи. Тъй... Бих взел по-хубав сет, ама то няма с кой да се бия. За по-хубав сет. Тези двамата са ми тим тука. Другите ги няма никакви, не скачат. Че той само ме килне тук. Ще вземем една голденка. И да, като ме убият, ще спирам крипа или ако стане много дълъг, пак ще го спирам. Да си вземем една стренчка, една спитка, си бях подготвил. Шепард 60 килър стрик. Брънков. Той май е хубав след това Брънков. Падне долу, ще видим. Влезнахме. Я ги мисляме тос Ефрико. Се Ерфико 9 голденки има момчето. Да си изпразним глупостите. Ето сега Брънков къвсет. Брънков и той проведна единичка. Как ма хитва. И да, хора, не знам какво друго да правя в този клип. Мога да ви покажа един хом за правене на полшенки. Чето да си смакна минимапа. Сега. Ако питате защо съм го сетнал там, а не където ми е хома. Ами, защото беше хубав бам тук. И ще сетна хома, докато бях още титан. И сега като съм Warlord, вижте колко хома имам. И на практика не мога да го сетна тук, да трябва да изтрия половината хома и повече. И затова горе си го сетнах. Си хубава пеша. Ако си има сам полшенки, давай си взем са. Да, като цяло това е едно аутобривърче.
си правя пошенките. Или ги правя на ръка в хлама ми. Какво да ви покажа друго? Какво да ви покажа? Мога... Де да знам. Ще на LARP Hard PvP. Искам да скоча на някой за последен път и да умра и да спирам клип. Опа. What? Тук же някой да убием толкова. Той какво се хили? Тома никой няма да скочи. Най-яко е да скачаш с про единички на про тройки, про четворки и фулки тогава. Защото така даш им до край. Ако случайно налита такилнат, не ти пука, защото си про едно. Май ще е нужно да си извада лъка. Ама нямам стрелата и че няма да го вада. Сега ще е парчу където е с бутушките. Чакай, аз имам Dead Spider, бе, моето момче, бе. И сега ако ма килнат с Dead Spider-ките, не знам. Първо единичка. Еми... Не взема проеданичката, че нямам никакви. Това с фул каска сигурно. Да. И свърлим нещата, които не ми трябват. Първа единичка. Но са обед. Така. Мисля, че клипът стана вече доста дълъг. Не знам, не го засичах, ама... Някъде моля се види. 13 минути. Добре, значи... Ламбо кафето е, бе. Бе... Не знам, мисля да... Фак. Ако ма хитна така, бе. Хил. Искам и сега стоя. И той е про единичка. Ако ме убия, спирам клипа. Ако аз го убия, не знам. Не убихме го. Да, взехме хелтки. То няма го убия. Така... Какво сега да направя? Аз ще в дупката, че имам стренчка и спитка. Цезар чупие. Ще пусна минимапа. Не виждам някой къде има. Но там някакви си слезе виждам. Ще ходя да ги преследвам. И сега, ако ме питате текстчер пака, да ви кажа... Текстчер пака мисля да не го давам, защото ме кефи. Сега ще го пресрещнем. Уф. Има някаква... Всичкото старикат, сега ще му дадем. Айде ми.
подари малко инвентара, тъй. Уф! Оф, няма му пише, мрази ме. Аз даже не знам, що и не го бия, бата, майде. Нека се кефи. Оф. Някой има ли излязал някъде? Е, там има някакъв. Виждам. Това е лампото. Долу няма никакъв. Да има колко време стана клипа. Държа го до сай 16, сега скачам последен път и ще го спирам, че я фикс. С про единичка да сложа тук, че няма да скоча. После пак да скоча с нещото. Е криза на прот единички. Толкова ме цели е. Кой ме цели, бе? Лела ми, бе. Не стой пред мене, бе, приятел. Сега ще го хичетираме. Ако не идваш пред мене, ще е добре. То ме дразни. И то много ме дразни. Тъй, че сега се качим малко по-нагоре. Аре, бе, аре, бе. Ти лут ли си, бе? Не съм го хитнал, аз съм някой го хитна. Като значи, че има инвиска. Искам още с лъка. Искам с лъка да килна някой. Между другото, така може да си скарате голденки. Ела, бе. То сме дразни, тъпата им виска. Ооо, в този хедшот е. Сега да приберем малко от нещата, тъй... Който се чуди как да си скара годенки и хелтки, скача с дупката с про едно. И си изкарва. О, този меч ма е по-хубав. Оу, този хедшот.
Майко, този Брънков. Как почина да прави криткали? Знаете ли какво, да не умирам? Трябва да хвърля и тяйте ми тук. Защото има хакери, където с аутос армор и всеки глупости там и... Въй, как ще да дропна? И когато не си гледаш крафта и това. И да, хора, умряхме. Като цяло това мисля, че ще е за този клип. В следващия епизод ще има истинско пипи, няма да е спро единичка. И